Тази книга не е просто исторически анализ, а е човешки документ. Не търси сензации, истини, не възхвалява, а просто разказва, и в този разказ се съдържат човешки съдби. Петрич тук не е просто география, Петрич е съвест. Всички тези неща са разказани с колоритния местен диалект от името на петричкия войвода Аци Иванов. Самите автори толкова подробно и художествено пишеха през цялото време, че мен ми беше много лесно. И взех сега да групирам, да правя композициите за всеки лист по-отделно, за всяка илюстрация. Взех да ги сгъстявам по 2-3 епизода на един лист, ако може, колкото може повече да се насити. Втора книга за Петрич, изключително. Ние сме, знаете, патриоти локални, които милеят за родния си край. Този петрички инцидент, така наречен инцидент, всъщност е една война. Дълбоки чувства, преживяването са силни. Самото написване, ти да го направиш това нещо, трябва да се, да се прехвърлиш в това време, да си там, и това си едно преживяване. Това са силни чувства, които няма как да не се преживеят, когато го пишеш това нещо. По време на така наречения Петрички инцидент, една революционна организация успява да обедини духа на петричани, да се вдигнат, мобилизира 4000 мъже от Петрич, застават с лицата си и с гърдите си да защитават България. Георги Въндев, който контролира цялата ситуация, Аци Иванов, Димитър Димашев, Милан Апостоларски. Петрич се дига, изправя се и успява да спре гръцкия агресор. Това е пример в българската история, в който петричани се обединяват. И името, истинското име, начално име на това училище е училище Паметник, което се казва 22 октомври 1925 година. Все си мисля, че трябва да се върне името дори на това училище, защото е паметник, защото е памет на тия хора.